Чарли, това ни се яде, брат. Хареса ли ти пиробатерията? Нищо не казваш. Ето го и видеото, в което реших да направя пиробатерия от римски свещи. Така, няколко думи за това, защо реших да се занимавам с това, вместо да си купя една пиробатерия. Няколко основни предимства. Първо, цената спрямо броя на изстрелите излиза по-евтино от този тип, когато вземете римски свещи. Те са по 5 лева, 0,8 инча, гърмят 8 изстрела, което за 100 изстрела грубо прави около 60 лева. Второто, което е предимство, че изстрелите на малката пиробатерия от 100 изстрела, която навсякъде върви, е най-евтина и е 80 лева някъде, средно. Самите тръбички, самите отвори тук не са 0,8 инча, са по-малки, т.е. по-малък взрив имате горе. Това е още едно предимство. И третото, което е най-важно, е, че аз обичам за нова година нещата тип направи си сам, не обичам да си купя нещо на готово и за това. Така, каква е идеята? Идеята ми е следната. Простичко казано, да наредя, ето така в квадрат, 20 на брой римски свещи от 0,8 инча, които са по 8 изстрела, което прави 160 изстрела и цената им е 25 100 лева. За 100 лева получавате 160 хубави големи изстрели. И още 24 от тези малките, които са по 30 изстрела и стрелят разноцветни топки. Още едно предимство, което добре да спомена, е, че може да регулирате сами тайминга на шоуто и всичко. Така, идеята е първият ред, който ще бъде 4 или 5 римски свещи, да върви един фитил така да ги запава последователно, което ще стане по-бавно и съответно ще увеличи тайминга на шоуто, нали, времето, в което трае нашата пиробатерия. После, преминавайки от тук към втория ред, вече от тук ще върви още един фитил, обаче успоредно на него той ще запава фитили насам-назад, което означава, че задните редове ще се захватят много по-бързо от първия ред. И какво ще се получи? Първият ред с римски свещи, които ще се запават постепенно, ще е по-бавно, по-малко грамежи горе и вече със всеки следващ ще се засилва шоуто. Като идеята е накрая да вържа и тези, които те също да се включат. Предимството е, че, както знаете, през стандартната пиробатерия, една тръбичка изстрелва един път, а ще изстрелва по 8 пъти и накрая ще се получи така, че ще имаме супер много изстрели наведнъж, което ще е супер. Трябва да направим. Трябва да отворим найлончетата първо на всички римски свещи и да извадим фитилите напред. Ето така. И това е първата стъпка. Да започвам. Вече имаме готови 20 римски свещи, на които тук има продукт към мелончето и изваден фитила навън. Сега, второто нещо, което трябва да направим е да ги подредим. За целта ще използвам това пиксо, което лепи доста силно и не се топи като останалите, когато се нагреят, защото съм го играл този филм вече. Бях залепил на една нова година и пиробатерия, и римски свещи, и какво ли още не. И като се стопи и панаха и почна навсякъде да гърми. Така че хубаво тиксо и после задължително обвийте или с тел или с нещо, което няма да се стопи от топлината при запалването и изстрелването на римските свещи. Така, супер. Страхотно. Подравняваме.
Добре. Супер. Еми, това трябва да се получи. Хубаво е да го спънете от горната страна по един път, за да не ви се местят. Ето вижте. Ще стане огромна и много хубава пиробатерия. Така, ето го нашият резултат. Спънато от всякъде, няма да мръдне, няма да шава. Ето, идеална пиробатерия с 20 улея. Хубаво се ми стрела. Така, сега тия ще ги навържим най-накрая, те не са никакъв проблем. Последното нещо, което трябва да направим, преди да започнем да ги навръзваме, е, разбира се, фитили. Аз фитили така и не намерих, само фитил да се закупи. Гледам в интернет има, но в България май няма. За целта вземах тези по 2 лев са ефтини, ще им взема фитилите, ще ги разгуба, тези светкавици и ще започна да ги свързвам ето по този начин. Това много стана тежко, човек. Ужас. Ето е нашата пиробатерия, вече е готова. Може да видите как съм я свързал последователно. Палите от тук, пали се първата, втората, третата, четвъртата, една след друга. После четвъртата пали следващите две и така експоненциално вече се палят много по-бързо всички останали, като накрая тези се запалват наведнъж, които са по 30 изстрела. И зарядата става с всяко изминала секунда все по-зрелищна. Може да видите тук, да ви покажа как съм използвал от кабелчета, вътрешните тълчета, жички, защото с кончета много се измъщат фитилите и на практика е невъзможно да успеете да ги завършите. Лепил съм я с хартиено тиксо. Може да видите ето колко е голяма, наистина доста тежи. 880 изстрела. Чува се дали да добавя още малко римски свещи да ги докарам до 1000, но ще видим. Чарли, стига! Кажи какво ще кажеш за пиробатерията. Самоделка. Това е. Ще направя видеото с 300 грамовата Big Bang бомба, за да видите как я правя самоделката. Ако искате да видите как гърми тази пиробатерия от римски свещи, абонирайте се за